така, много се радвам, че си тук. На жестов език, точно така. Днес ще ни разказваш много за жестовия език. Фантастичен преводач е Борис. Преводач трябва да се каже, нали? Преводач, да. Преводач, да, жестов преводач. Жестов преводач. Днес ще ми помагаш и в куиза. Ще дойдеш в едната категория, защото имаме тема, свързана с жестовия превод. Искам да е много отборно. Борис, може ли? Това няма да е честно. Казвам се мог. Брей! Колко бързо! Той си е далавера. Аз любовта я намерих. Далавера няма. Аха! Разбирам. Много сладък преводач е Борис. Много се радвам на тези неща, които правиш. Благодаря. Да превеждаш песен. Това нещо, ма да я превеждаш, така че да разбереш емоцията на изпълнителя. Не знам, това за мен е нещо фантастично. Искате ли да видим малко? Я ни покажете, колеги. Няма да пусна. Ако те вкус, я ще пия, ще се пръсна. Ако те видя, секундата степа, за да те попия. Ако те видна, няма да пусна. Ако те вкус, я ще пия, ще се пръсна. Ако те видя, секундата степа, за да те попия. Той, че е готино парчето на Молец, готино е, но ти го правиш още по-готино. Той е като танц някакъв, много готино. Тук трябва да поясня, че много, също това схващане, че трябва да го преведеш дума по дума. Аз тук превеждам, ако те пипна, ако те вкусия, то не е, мисля, буквално, ако трябва да го преведа, да те вкусия, примерно трябва да е вкусия, нали така е вкусия. Обаче аз го осмислям текста и примерно, ако те целуна, ще те попия и ще те пръсна. Тоест, трябва да измислиш чисто като хореография, как ще наредиш нещата. Внушението да е точно такова, каквото всъщност е песента, независимо, че буквално не, превода не е буквален. Прави интерпретация на посланието. Интерпретация на посланието и всичко да бъде в ритъм и с някаква хореография. Значи има много актьорска работа. Спомняте ли си Риана на Супер Бол, нейната преводачка, жестова преводачка, стана тотален хит, защото тя не просто пресъздаваше текста на песента сухо и лабораторно, тя го изиграваше, а пък сега хит в интернет е преводачката на Барби. В HBO са пуснали специална версия с жестов превод в долния ляв ъгъл. Лейла Ханауми се казва момичето и Марго Роби казва: мен ще ме хвалите, без Академията за Оскари, която е пренебрегна, че изиграх една роля, но тази жена изигра всички роли във филма, така че поздравления за вашия труд. Те са си актьори, но и полезни актьори. Полезни. Ама той в превода, нормалният превод, примерно от чужд език на български, да речем, там също има две тенденции. Буквален превод и такъв, който предава внушението. При Валери Петров, Шекспир е по-скоро този вариант с лека интерпретация. Именно по-точно това. Прави и това интересното за концертите. Примерно Coldplay, аз съм много голям фен на Coldplay. Те редовно, те именно правят много често жестов превод. Самия Мартин, той в една песен даже говори на жестов език и го прави част от самия перформанс. И много се надявам в България да има повече жестов превод на концерти. Те рапърите говорят на някакъв техен такъв жестов език. На жестов език, да, така е. 3-4 думи, но те са много характерни такива, които общо взето са тия, дето им стават пегели в... Ама ти си представи, примерно в Америка на Snoop Dogg има някакъв концерт, той Snoop Dogg, нали го знаеш някакъв, и някаква лелка, някаква бяла жена, която изглежда съвсем скромно, нали, съвсем скромно и почва да превежда. И това става друг човек. Yeah. Мисля, очите и светват и просто... Yeah. И почва да танцува и просто това е невероятно. Наистина може да станеш друг човек, да те преобрази жестовия език. Според мен поне. Сигурно тази професия не съществува само в Италия, защото там общо взето всички говорят жестикулирайки. Така че... Това много ми помогна в живота в Италия. Не, но истината е, че много неща покрай теб понаучихме. Надявам се много повече да научим за жестовия език. Аз се надявам. Защото аз предполагам, че поне част от зрителите, със сигурност има много по-интелигентни, които знаят, но част от зрителите мислят като мен, че това е международен език. Както говорим тук на жестов език, така ще говорим в Япония, така ще говорим в Штатите, в Италия, а се оказва, че не е така. Между другото, не. Е, сега, примерно, по това, което каза той за Италия с жестовете, примерно, това е на италиански, ма какво правиш, бе? Какво правиш, бе? Да. А на български това е как си? И сега наскоро се запознах. Да, как си? Нали, как си малко? Как си?
Какво става? Как си? На български? На италиански, на жестомичния български, така ли? На български жестомичния. Даже наскоро разговарях с една японка, която се мъчихме да намерим някакъв общ език, защото тя не знае български, аз не знам японски. И тя почва да сочи, да сочи носа си. И аз се чуя, добре, нещо иска да ми коментира моя нос ли? Винаги съм бил имал някакви притеснения за моя нос. И обяснява и после разбирам, че това е било аз. А в западните нации, в случай в България, или нали така съм, така е аз. България. Така малко по-балкански, примерно. Но така е аз, но пък на японски е така. И другото нещо, което е много интересно, е там това. Какво бихте предположили, че време. Режеш, няма време. Няма време, може би и аз така си мисля, да. Бързо. Добре, на това според вас какво е? Само това е на български. Само давам това. Нещо, давам. Благодаря, даваш. Това е благодаря, а това на японски също е благодаря. Благодаря. Да. Просто. Да. Има и някои казармени такива. Не. Нашия пост ми харесва. Нашия е по-хубав и по-разбирай. А това знаеш ли казармата какво е? Какво е това в казармата? Бързо, бе! Значи, набирай се! Да се набираш? Да.